Цецо, на тази новата кола Рево ли да си сложа или нещо друго? Какви са предимствата? Какъв това въпрос? Естествено, че Рево. Най-голямото предимство да си сложиш Рево, те всъщност са две, то не е само едно. Ти винаги печелиш. Ама най-голямото е, че ще получиш ключодържател и ароматизатор. Ако не ти хареса ароматизатора, просто ще си ползваш ключодържател. Нещо друго. Да не говорим, че Ревото е фабричен софтуер. Нали? Фабрично разработен. Направен конкретно за твоя автомобил, направен конкретно за твоя номер шаси, за твоя конкретно компютър, софтуерна версия. Освен, че ще получиш един наистина фабричен продукт с гарантирано качество, може да получиш и, ако колата ти позволява, искаш да си добавиш хардуер, който е разработен конкретно за този софтуер, конкретно за твой автомобил и така нещата да станат перфектни. А пък цената, мисля, че всеки може сам да си направи сметка, нали, колко струва един истински продукт и колко струва просто един продукт. Нали, мисля, че тя не би трябвало да бъде повод за коментар. Ето, програматора, с който работим, последно поколение, 2023 година модел, позволява да се флашват абсолютно всички автомобили, произведени до януари 2023 година през ОБД буксата, без да се демонтира компютър от колата, без абсолютно никакви рискове. И най-вече софтуерът е съобразен с това автомобила да си запази всичките вредни емисии като нива, без да се махат катализатори, DPF и да се правят, нали, типичните български тунинги. Така че питаме някакво друго въпросче.